Здравейте, зрители на Blitz Live, фенове на футбола. До мен е едно момче с дебютна повиквателна при младежите до 21 години. Севи Идрис, здравей, как си? Здравейте, добре съм. Вие? Аз съм много добре, радвам се, че прие нашата покана. Какво е чувство вече да играеш при малко по-големите батковци? Искам първо да благодаря на Тодор Янчев и на целия щаб, че са ми гласували доверие и че ще дам всичко от себе си за България. Предстоят ви два мача с Гибралтар и с Азербайджан за квалификациите. Какво е значението за България? Това ще е плюс за нас. Два мача да се ги бием и евентуално да се класираме. Предстои след тях тежък път, имате с по-трудни съперници. Каква е мотивацията в отбора? Сега да се запознавам с момчета, виждам, че има настроение. Ще дадем всичко от себе си, за да класираме България. Аз ти пожелавам да вкараш поне един гол на Гибралтар или Азербайджан. Как се работи с Тошко Янчев? Още не съм имал тази възможност. Днеска мисля, че ще успея след обяд на тренировката да видя как седят нещата. Какъв ти е предишният опит с по-малките гарнитури на националния отбор? Преди това съм бил с Ю-19 с Тошко Симов. Съм имал 3 или 4 лагера и за квалификациите на Ю-19 бях с Атанас Рибарски. Мечтаеш ли за дебютно попадение за лововете? Да, аз имам едно срещу Албания на контрола. Какво беше чувство тогава? Невероятно. Ти играеш в Локомотив Пловдив и през тази пролет направи много хубави неща. 3 гола, вкаран Лудогорец, на Славия и на Септември. Кой от тях ще ти се запечата най-много в съзнанието? Може би дебютния със Славия, срещу Лудогорец също така и със Септември. Всичките като цяло ще си ги запомня. 2 пъти спирате шампиона Лудогорец този сезон. На какво се дължи това? На колектива в отбора. Ние сме млади момчета всички, даваме всичко от себе си, искаме да биеме, да се качваме нагоре по таблицата. Какво би отличил в Локомотив Пловдив в момента този отбор? Какви са целите ви до края на сезона? Като цяло нямаме цели, борим се за всеки един матч. Имаме възможност за купата, сега играем с Арда Кърджали, да играем в финал, може. Като каза купата, вие спечелихте Пловдивското дерби, за да стигнете до този полуфинал. Изигра не лош матч. Какво беше чувството да победиш вечния съперник, за да продължиш напред и сега по-лекия жреби да ви даде шанс за евентуален финал? Като съм бил малък, като съм ходил на мачове срещу Локо, Пловдив и Ботев, това ми е било мечта да бъда част от това нещо и имах възможността да бъда част от това нещо и мисля, че се справихме добре и изиграхме един много добър матч и ги отстранихме. А за гола също Септември той се оказа победен. Тогава може би емоцията е по-голяма, защото ти носиш 3 точки на отбора. Имаше ли тържество след края на матча? Лично твое или общо на отбора? Ти ще кажеш. Общо на отбора. Ние винаги сме всички заедно в съвлеканията, извън терена, там към феновете. Ние играем за феновете. Има ли приемственост при вас между по-младите и по-опитните? Кой ви помага, кой ви насърчава, освен треньора? Помагат Митко Илиев, Бат Митко, Първис Омарбаев, Ефе Али, Ивайло Иванов, Мартин Русков, Калян Костов. Като цяло всички по-големи от мене ми помагат и ми дават съвети. Митко Илиев вече към края на своята кариера, носител на наградата футболист на годината за предишни години. Той какво ти е казал някога, което ти се е запаметил в съзнанието, за да израснеш не само като футболист, а и като личност? Най-вече да бъда спокоен. Първите минути да имам точни подавания, да имам успешни дрибали. Ще ми дойде момента и че ще вкарам. Кога ти беше дебюта в мъжкия футбол? Срещу Берое. Мисля, че ноември месец беше. Миналия ноември? Да.
Какво беше чувство да стъпиш на терена за първи път? Имаше ли притеснение, адреналин? Имаше притеснение и адреналина си го имаше. Аз изиграх 90 минути. Сега бихме 1-0. Мисля, че играх добре. След това вече имахме още мачове и така мач след мач придобивах самочувствие. Кой ти е любимия матч до момента и като пик в твоята кратка все още кариера, защото бъдещето е пред теб? Сигурно с Ботев Пловдив. Дерби. 1-0 дербито. Роден си в Мадрид. Има ли нещо испанско в теб? Не, няма нищо испанско в мен, само единствено, че съм роден. А нещо свързва ли те с Испания? Имаш ли любим отбор от там? Имам любим отбор Атлетико Мадрид. От сегашния отбор на Атлетико, с кой футболист би си разменил фланелката? Със сигурност с Антуан Гризман. Какво той те спечели през годините? Много топ футболист. С ляв крак, много добър удар. Пасовете му са много добри. Като цяло класен футболист. Той, освен футболист, той има едно много здраво и сплотено семейство. Трите му деца са народени на една и съща дата, на която и той е роден. Мечтаеш ли за семейство? Има време. Все още не го мисля това нещо. Тепърва започва моята кариера. Искам да се развия в тази сфера сега и може би след време вече ще го мисля тогава. Футбол е на преден план за теб. Със сигурност, да. Ходил да стъпиш на голям стадион? Да видиш такова нещо. Тук в България нямаме такива стадиони. Сигурно беше нещо уникално. Може ли да направиш паралел между Испания и България като култура? Но в Испания хората са много по-топли, в смисъл като те видят, ще те поздравят, ще те прегърнат. Тук е малко по-така стиснато някакси. И за финал искам да те попитам, кой ти е любимия футболист и какво взимаш от него като качество и като характер? В България или в чужда Като страна? цяло. Като цяло Антуан Гризман ми е идол. Искам някой ден да имам възможността да се видя с него и ако мога да направя една-две тренировки с него, ако трябва. Какво мога да взема от него? Със сигурност техниката му и мисленето му по време на матча. И изгражда се стадиона Лута. Кога се очаква да играете на вече цялостната черно-бяла агитка? Аз нямам такава информация. Мисля, че от това, което чета аз, август месец би трябвало да бъде всичко вече завършено. И аз се надявам вече от другия сезон да започнем да играем на готов стадион. И предлагам да завършим интервюто с едно послание за младите локомотивци, които искат да започнат да се занимават с футбол професионално. Да дойдат, Локомотив Пловдив винаги ще им даде шанс. То се вижда с други юноши, не само аз, и ще се развият по най-добрия начин. Севи, аз съм ти изключително благодарен за този разговор. Пожелавам ти много също. успех с националния отбор, с клубния и да стигнеш до Атлетико Мадрид. Благодаря ти. Това беше от нас. Последвайте ни.